Виж, баба, виж как си мие краката. Виждаш ли? Да, това е... Къпе се. Виждаш ли как си мие? Нещо, кое е това? Кое е това? Баба Меца. Капе. Вече колко? Отина баба Меца. Да, Баба Меца. А тази се къпи. Виждаш ли как се къпка? Нищо се мече. Отина баба Меца. Отина Меца. Да. Виж ли какво прави тази мечка? Големи зъби. и големи зъби, да. Чакай, Васко, чакай да ти снимаме. Ей, гледай какво нещо. Капият. Виж как се къпи с разгорната мечка. Отина Меца. Отина Меца. Да, още едно. Като кучетата. Сигурно има бъшки. Кученцето. Те не ги оставят. Кученцето също кученцето. Колко е интересно. Кучето, нали? Айде сега ще видиш, виж какво прави. Виж какво прави. Леля. Виж. Баба Меца. Тъп. И се къпи за Мамо, да видиш тази мечка какво прави. Ела, мамо! Тиха, ама това е мечката от цирка. Това е мечката от цирка. Видя ли? Браво, Мецо! Браво, Мецо! Еха! Браво, Мецо! Айде кажи, браво, Мецо! Кажи, Васко, браво, Мецо! Браво, мечката от цирка! Ето сега ще дойде да събира бомбони. Ето сега ще дойде така. Сега снимаме другата.